Характерите на YouTube. Аз съм Мал Характери БГ. Ще покажем как затворим Star Wars. Star Wars, това е стрипю. Да. Ето, какво взех ножицата? Не, отстрани с ножицата вземе. Отстрани ножицата и режи. Режи бързо. Настрани. Добре, кутията не е много важна. Добре, ето го. Чакай. Ето го, машината. Добре, дай го малко. Чакай малко и сега идваме. Пусната ли е? Да, пусната е. Фигурите идват с скейтборд и дигитални предмети. Ако питате откъде ги поръчате, те не са поръчани, не са поръчкови. Дай да покажем. Между другото, както може би... Чакай, не показвай, не го показвай още. Както можете да видите тук. Мраза толкова. Ето както виждате, това тук е карта на стрипю. Сега изваждаме тях. Сектир. Ето го. Това е най-важното. За целия клип най-важното е стрипю. Да, то май... Уж всички са високи 3 инча и 5 см. Че е малко. Ето това е стрипю. Да, ако не се притеснявайте, ако някой има такова, само ще ако някой не се притеснявайте, но вие да знаете, защото е Лего. Да, то е Лего. Но чакай малко, дай за малко това, дай го за мъничко, моля. Както виждате, той е много модерен, защото така може да се прави чрез бинокъл гледа. Уж са 3 инча и 5 см. Да ви кажа честно, сега ще покажем анбоксинг, как се отваря. Как се отваря бейк рост пица. Една секунда. Чакай една секунда само. Уж са еднакво равни, ама не са. Кой е по-висок са? Най-високия, да, си стрипи, че си прав. По-висок. Значи всички от колекцията Лего, както може би знаете, се мърдащи крака, но само Йода не го може. Това има много проста причина защо Йода не го може. Защото той вече е стар. Не може да си мърда крака. Да, както виждате, можете да се правите на пичове, силата в робота и робот стреля по Мал Характери БГ. Или... Сега ще ви покажа анбоксинг, как се прави. Ето как се отваря бейк рост пица. Късай, брат. Късай го. И така се отваря бейк рост пица. Много е сочен. Купува се от всеки познат магазин в България. Без арменца. Добре, да ми влезе клипата, бъдем се мен, дайте много лайкове. Чао, табелки. Я кажи го пак, бе. И чао, табелки.